Здравия, други хора. Ден втори официално. Днес няма представа какво ще правим. Но, сега всички като се събудят, ще се разберем и няма търпение. Първи впечатление от Венеция. Много добри. Храна, много добра. Обстановка, много добра. Мястото, където сме, Airbnb-то, много добро. Защо всичко е... е жестоко. Тази сутрин изглеждам екстра гуд. Това е заради Венеция. И венецианската светлина. Казвам, просто няма как. Елате във Венеция, ще изглеждате по-добре. Хора, ако искате да ме виждате по-нататък, може да се абонирате и да кажете на вашите приятели, защото камера не се купува толкова лесно. So, нека бъдем честни. Така че да, ако искате по-добър контент, давайте. Ще имаме на лов за закуска. Пица. А! Абе, момиче! Добре, стигнахме до местенцето, в което искаме да закусим, обаче май ще си почакаме, защото има доста хора. Но предполагам, че се заслужава. Между другото, на много места има ето такива вендинг машини. Ай, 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 ай. А ето така събират бука. Хората си оставят букуците по ули и този човек минава и ги събира. Мина ли? Този човек минава и ги събира. Леле, хора, много добре изглежда. И аз, в принцип, хора, не пия кафе, но когато си приятел в Италия, няма как да не пиеш кафе. Жори, харесаха ли ти? Може да не се пълни. Само че, да, малко скам. Това е много добре. Одобре им са. Йоп, дай ти после. Има една умяла мушичка, само да ви кажа. Ей, не се знаете да е против нас. Какво е? А? На кой причат вас? На зеле. На зеле? От рода на зеле. Да, може би да. Мае... Тя беше... Уау! Окей. Леле, красотички. Насякъде, насякъде. Няма да е една много интересна локация, която видяхме онлайн. Тази книжарница е много интересна, защото реално е повдигната, за да може, когато ги я наводняват, да не се повреждат книгите. И точно заради това тук виждате как са сложени на гондола. Също бяха слагани на касетки, вани, просто за да може по някакъв начин да запазят книгите, когато се наводнява, а тя Венеция се наводнява, мисля, че всяка година. Е, това е, когато е била наводнена. Като този човек управлява снимките. Така ги управлява, че направо. Чак им се кара човека даже. Библиотеката беше доста интересна. И доста... Checkpoint of view. Леле. Леле, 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 леле. Thank you.
През цялото време съм е така. Вау, обаче наистина е много, много, много красиво. Ако успеем да скачим и там горе, стане много добре. Но тази сграда е толкова впечатляваща. Много, много, много яко. Какво ще кажете, момичета? Mucho gusto, а? Време за снимки! Навсякъде, където се обърнеш, е супер красиво. Просто Венеция има наистина изключително красив чар. Сега отиваме към една градинка, която изглежда много красиво. Перфектно. После ще варим и снимки. Как се чувствате? Много добре. Харесва ли ви Венеция? Много. Си. Всичко ми харесва от Венеция. Очите ми станаха на 4, не знам за вашите. Даже мисля, че на 10. Моите са 4, станаха 8. 4. Да. 8. Бъди шут. Да, направи едно дизайнско колело. Можеш ли? Давай. Да. Искаш ли? Да. Добре, хора. Майди по-нос. Можеш ли да правиш цигански колела до от единия край до другия край? Ми, не мога, ама тук не е, че се търкалям като някой, като медената питка, жителната питка ли кой беше. А, това не беше много добра идея, между другото. Оу, мага. Мисля, че следващите кадри имат нужда от малко разяснение, защото както си стояхме в парка и аз усещам нещо как ме пипа отзад по главата. И съм някакъв хора, мисля, че тук що нещо ме нака. И те видяха възможност да се изгаврят с мен, затова... Жори! Лъж те ли, ман? Не! Добре, не го ли усетях, ама хвам почна да се стича. Ето, мисля, че има... Чакай, отива напред, чакай! Стой така! Кога се стича? Ба, да, човек. Просто го събери да не ми го размажиш първо. Не, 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 ти ми го... Добре, окей. Мисля, че има получилата. Е, ба, ти както ма бършиш, човек, аз направо... Ма, той е много човек. Не знам, е много. И то потече насякъде. Имаш ли друга риза? Значи, не знам... Ще дам моята споко. Наризата не ми има. Тега смахам шури. Не. Значи хора и това е на късмет е просто. Аз така го... Късмет е, да, голям. Не си наривам наризата? Нямам кое. Това на ядиски чеката. А, нещо ми текна с една във врата. Да, стой. Уйо! Не се чекаме. Макан. Ти си гила, бе. Уйо, бе. За последен път са виждали Венеция и нали са възвишали нали колко е красива и така нататък. Преди да умрат са това сега моста на въздишките. Браво! Те и сме с крижина. Много добра. Ммм, да, хубава е. Обаче не съм фен на скрижина, че сказвам. Ама е освежаващо. В момента просто си седим
изчуваме и си капаме джелат. Много е добро. Червения килим. Това е някакъв мобра. Нещо такова ще е, да. Ма някакъв мобра и шмин. Готино е. Окей. Седем свободно. На 16. Ако имахме резервация, може би чакахме да видим гледката от тук, ама... О, уел. Не има безплатна туалетва. Та и фичката ни пак се раздвоя. Трудно е да сте много хора. Това е направено от шоколад. И аз викам, дали хората са го били гризали. Вика, дали са го били гризали. Ноцола или мацелло? Давай. Виж? Яде метални топчета. Ама искаш да го гризи, да го кажеш. Я го гризни. Оле! Сега, хора, ще се опитаме да си спазарим гондола. Защото по принцип са по 80 евро и са за максимум 5 човека. Ние сме 6 човека и искаме, разбира се, като българи да си спазарим някаква по-нормална ценичка, защото все пак, нали? Така че сега видим дали ще успеем да се спазарим. Вики види от тази страна, да уравновесиш. Цяло сме на гондола и справяме трипче. Какъв е шанса да ни завали? Точно като се прибрахме. И то... като пече супер слънце. Само във Венеция. Да. Вау! Леле! Супер готино! Да. Играеш си не с огъня, ами с водата. Да. Срязане, срязане, Емилия. Йоу! Яко! О, здравей! Здравей, приятелю! Да, много е готин. Много интересен цвят е. Ей, супер. Добре изглеждаш ту, добре миришеш ту. Ресторанта, в който бяхме, беше страхотен. Мисля, че беше някакъв, който е по-местен и нещата бяха много пресни, много вкусни. Всички останахме много доволни. Соло! Айде, обясни ми. Предния ден гледах видео в TikTok, в което някаква марка обясняваше
какво да направиш, за да твъртваш? Добре. Я не спала с мисълта. Тя се е научила на сън. На следващия ден се седих за това видео. Просто е така. И нямах работа и викам, да Боже, дай ще пробвам, нали? Да твъркваш. Да твъркваш. Еми, то си е вреден талант. Еми, ето, да. Аз също мога да твърквам. Я пак, Георги, я пак. Подарите точно кит. Добре, не знаем пътя. Са да няма тук, значи е тази. Ама тя няма пък да лечи. Искаш просто спасиш walking. Ами, walking е... А, той е пусато. Да, бе, виж, виж, то просто... 27 минути. Мале, ужасно яде брат си човек. Има труп, който бива разфасован в момента. Това си е чист канибализъм. Жори, справяш ли се? Само да не го усетиш, може след малко тебе да погне. Густо е. Нали? Си. Браво. Тъжничко. Искахме да видим залез, ама няма да е тая вечер. Иначе, готина част от Венецийка. Сега отиваме нататък към парк някакъв и да видим. Този парк изглежда много интересен. Мацките ме посрещнаха с чао. Но, това представлява общо заето. Еми, затварят. Ще отидем, бе. Препарало се. Не. Жорко си хапа без. Я дай, но. Как е? Дирижавал. Венеция са наводнява. Уей! Трендсетъри, всички почнаха да снимат локвата, след като и ние. Ей! О май гад! Ела тук, ела. Бъзил. Е, не! Човек, стига, моля, това да бъде. Ей, истинска приятелка, благодаря. Дай пет. Благодаря. Ама, Викторио! Айде сега ти дай пет. Очакаме! Ами да, айде. Бек, това е брутално. Ами да. Home, sweet, home. А, да. И разбира се, не съм сложил край на този блок. Учудваме ли се? Не мисля. Anyways, може да оставите някой коментарче долу и един палец нагоре, ако видеото ви е харесало. Също може да се абонирате за канала, защото много от вас не съм. So, what the fuck are you waiting for? Айде бързо subscribe, че да достигат тия видеа до повече хора. И ще се видим до скоро. Благодаря ви, че гледахте това видео, ако сте го изгледали до края, защото беше 20 минути. 20 минути. Кой има да отдели 20 минути? Ако сте ги отделили, thank you. Чао и до следващото видео. Очаквайте част 3. Very soon.